Информация от Таро. Информация от Таро. Каква информация ще ми даде Таро сега, в този момент? Пречиствам картите с тамян, защото малко или много поемат негативната енергия. Информация от Таро. Да видим. Каква информация ще дадат картите в този момент? Дойде един император, съпруг, баща, човек, който има или е много властен, или е на ръководен пост, човек, който има голямо семейство. Виждате ли зад главата му тези картини семейни с членове на семейството? Човека нещо твори, прави ремонти, човека има ученици или ученик, когото много мисли. Мисли заради някакви проблеми на това дете. Явно загрижен баща дойде тук. Добре. Баща, който мисли за развитието на детето си. Избор. Но защо тук се крие този човек, крие любовта си? Не може, човек, който някакси не може да изявява любовта си. Не, че я няма, а не може да я показва. Това дете пък излиза много любопитно, любознателно. Нещо е приключило в живота, дали на бащата, дали на детето. Да, абсолютно. Разправи. Не мога да кажа къде са, защото това е общо четене, но има някакви разправи в дали е в семейството, дали е в социалния живот, дали е в училище, нали, то не е почнало училището, но знаете, че Таро бърка понятията, бъдеще, минало, сегашно, така че може би тепърва ще предстоят тези неща. Да видим. Някаква скука тук при това дете. То все не е доволно, каквото и да получава. Не знам защо не говори за това дете. Самите карти тук, тази колода, която ползвам, е много младежка. Някой си тръгва от някъде,